Здравейте ви, Бог 7. Аз съм Капитан Флейм и днес ще ви покажа как да си направите як банер. Така, първо, за да нека сменим цвета, аз ще използвам моят любим цвят, който е Cyan. Отиваме ето тук и отцветяваме. След което искате, ще си дръпнем една картинка. Намирате си някаква картинка в нета. И да, аз си дръпнах този дракон. Така, як е. Накефи ме. След което отивате, цъкате десен бутон, Magic Eraser Tool и махате бекграунда. После влачите дракона. Цъкате Ctrl-T и сега вече вие може да я смалите до ваш размер. Така. Така някакво ми изглежда яко. И да. Сега нека да обработим текста. Може да си изберете други картинки, не е нужно да е само тая. Съм избрал такъв коледен текст. Коледно и новогодишен. За празниците. Пишем. Опа, извинявам се. Забравих да смена. Пишем Капитан Флейм. Опа. Само Капитан Флейм. Productions. Окей. Добре, ето какво се получи. Нека сега да обработиме текста. Идвате тук горе и цъкате Free Transform. Сега вече вие може да си избирате как да го правите. Ето така, или да ви... така ми изглежда някакси готино. И така малко ще го завърта. Да. Апли. После идвате тук долу, там където ми е мишката, FH. И сега си избирате вече вашия дизайн на текста. Виждате как се получи. Може да не е строг, може да бъде Pattern Overlay, може да бъде Satin, може да бъде Texture, може да бъде и Babel, Inner Glow, Outer Glow. И вижте какво яко предоставя така. Да, аз и така ще го оставя. Но Drop Shadow ще го направя на Dissolve. Не, няма да е Dissolve. Ще бъде така Darken. Като ангъл ще бъде така. Така ми става някакво яко. И сега вече вие тук с четката може да, ако имате яки да знам фонове, може да украсявате. Така, звездички да правите и всеки неща после записваме. И банера. Къде го запишеме? В моите документи, примерно. Давате на максимум. И ето сега където отиде снимката. Моите документи. Ето я. Това беше всичко от мен. Аз съм Капитан Флейм. Надявам се клипът ви харесало. Надявам се да съм ви помогнал и ще се видим следващия път. Чао!